Здравейте, аз съм Маркизо и ще подсъкаме малко Amnesia The Dark Descent. Реших да направя този геймплей, защото знам ли, гледах, че няма български и реших да направя. Явно сте гледали вече PewDiePie, Cryotix, там Chaotic Monkey, тем подобни. Но реших аз да се запиша с дълго закъснение, разбира се, но ще видим какво ще направим. И така, много се забавляват с моя геймплей. Гледаме тук всичко, тъмничко е. Вечер е вече. Don't forget, some things mustn't be forgotten. The shadow hunting me. I must hurry. My name is Daniel. I live in London at Mayfair. What have I done? This is crazy. Don't forget. Don't forget. I must stop him. Focus. My name is... I am Daniel. Така. Никога не съм гледал геймплей на оригиналната игра. Custom Stories. Не е подобно. Не знам горе-долу какви чудовища има. Но самата история на играта не я знам, колкото странно да звучи. Така. Трябва да следваме течността. Сега ще го направим. Заради тебе. Заради тебе. Ляля майко. Чакай да започнем играта. Още в началото, ако започнем да умираме, ще... Така. Готвим да направим реалистична, не шутър игра, като е по-хубаво. На всички игри трябва да са дами пушка да ги стрепа, иначе не е интересно и тем подобни. Това момче върви като... Казва се... Даниел. Ще гледам да превеждам почти всичко по време на геймплея. Имаше и българска версия в Замунда, но не мерси. Ето българите ще открием спокойно. Спокойно. По-си оплашен от мене. Какво става? Какъв си ти, бе? А, това е деца. Продължаваме. Айде де. Отваря се. Трябва да видим дали има нещо. Що не се отваряш, бе? Топа няма нищо. Да, ето какво става. Ще продължаваме към прогреса. Ще си качвам клиповете само в YouTube, защото в VBOX
колкото и конвертирам, не мога да ги събера. И според мен ще е по-добре в YouTube. Какви си тия работи, бе? Само въртиш се отваря. Няма нищо. Оп. Не са вас? Няма. Tinderbox ще си го наричам. Значи това е нещо като... буквално се превежда... Леля майко избяга ми от такова. Кой ще я забравя? Алцем. С малко като седаш, ще ви уведомя. Прекалено умислен в играта. Главата топти, ръцете трепера, добре. Tinderbox. Кутийка с търготини. Виждате ли, зацепих. Не, кучко, бавно, славно. Кой не бърза. Ще гледам да правя по 10-12 минути епизоди. Спри да е. Tinderbox. И... така е. Предполагам, че ще има много интересни моменти от геймплея, защото, както казах, не го знам целият геймплей. Началото никой неща не знам. 19th of August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there will be anything left after I consume this drink. Don't be afraid, Daniel. I can't tell you why, but know this. I choose to forget. Try to find comfort and strength in that fact. There is a purpose. You are my final effort to put things right. God willing, the name Alexander of Brandenburg still invokes bitter anger in you. If not, this will sound horrible. Go to the inner sanctum, find Alexander, and kill him. His body is old and weak, and yours, young and strong. He will be no match for you. One last thing. A shadow is following you. It's a living nightmare, breaking down reality. I have tried everything, and there is no way to fight back. You need to escape it as long as you can. Redeem us both, Daniel. Descend into the darkness where Alexander waits and murder him. Your former self, сегашното ти аз, Даниел. Значи той е изпил твара, изглежда ме е дошъл в повечко. И избрал да забрави. Това малко безмислено, но добре. А може би много хитро. Като се кара да забрави. Значи... главният ход. Малко странно ми се вижда, но... сега ще видим. Значи пила отваря, целта му е да убие Александър. Някакъв си. Alexander, is it inside the castle? Точно този. In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Is it connected to the... what did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact,
It lies beneath the very stone of Brandenburg. Бранденбург е замкът. И в момента вървях към някаква стая, която се намирала не знам си къде и тем подобни. Така, нека малко да поразгледаме. Лаборатория. Няма да ги превеждам. Нито ще ги чета тези неща, защото нито знам дали ще ви се показват. Малко странно. Оле! Добре. Колко има? 2 тубички, добре. Аз не я използвам до този момент, така че по-добре, защото може да ми трябва за напред. There should be more coop racks. Let me see. And one part Aqua Force. Това е третият мяп, така. Добре, ще го прочета на английски, поне за ми е някакво време да мълча като пъкел. This is my third attempt to produce artificial vitae. The former compounds lacked the potency I need, but I sense I'm close. Calamine and orpiment are given, and the cuprite binds them well. This time I will attempt Aqua Regia instead Aqua Fortis and hope it will produce a more even solution. The experiment was unsuccessful. The solution is highly acid and proves impractical to put to any use except as a detergent. Organic tissue reacts especially violently to the solution and should be handled with the greatest care. I might be able to use the recipe, but I'm losing hope and I will find an alchemic solution to my predicament. Значи трябва да търсим химикали, изглежда. Добре. Това ми е нещо като сейф, предполагам. Ето тук трябва да сложим химикалите. The lack of chimneys properly vent the fumes from my most recent experiments has taken its toll on many of my less stable ingredients in storage. Съм така. Добре, това ще бъде епизода. Първи епизод. Значи ще търсим химикали в следващия епизод. Благодаря на тези, които решиха да ме гледат за първия ми епизод от геймплея на Амнезия. И така, ще се чуем в следващия епизод. Довиждане!